В емисията ще видите. Европейската комисия пряко ще участва в реформирането на прокуратурата. Държавата се захваща с киберпрестъпниците. Спектакълът «Технология на емоционалното джудо» с втора премиера в Бургас. Добър вечер на 17 февруари. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Български превозвачи блокираха граничния контролно-пропусквателен пункт Кулата днес, като не позволиха преминаването на никакви превозни средства и в двете посоки. Изключения се правиха само за болни. Крайната мярка е в отговор на неспазване договореният коридор с протестиращите гръцки фермери. Пред граничния пункт на наша територия опашката от тирове достигна 12 км. Спорове и обвинения белязаха парламентарните дебати по първият вот на недоверие срещу кабинета Борисов 2 – политиката в здравеопазването. От опозицията остро разкритикуваха ресорният министър Петър Москов за разделянето на пакетите, по които здравната каса заплаща за пръстовите идентификатори, с които предстои да влизаме в болници и аптеки, както и за скандала с ваксините. От своя страна здравният министър увери, че е спокоен за вота и че не е чул нищо съществено като аргумент срещу водените от него политики. Европейската комисия пряко ще участва в реформирането на прокуратурата. Експерти от Службата за подкрепа на структурните реформи ще подпомагат България с независима експертиза за дейността на държавното обвинение. Европейската комисия ще вземе под специален надзор българската прокуратура. Новината дойде часове след като председателят на комисията Жан-Клод Юнкер допусна отмяната на мониторинга по отношение на Румъния, но запазването на този за България. Така страната ни може да остане единствената в Европейския съюз под наблюдение заради абсолютната си неспособност да се справи с корупцията и организираната престъпност. Министърът на правосъдието Екатерина Захариева посочи сферите, в които Европейската комисия може да окаже експертна помощ на България. Това са реформата в прокуратурата, изработването на нова наказателна политика и работата на вещите лица по изготвяне на съдебни експертизи. При необходимост експерти ще консултират изготвянето и на нова наказателна политика. Бившите румънски министри, които излежават присъди за корупция, могат спокойно да сформират едно правителство на националното единство в затвора. Сред тях има бивш премиер, бивш вице-премиер и цял кабинет бивши министри, осъдени за корупция. Основно в последните 5 години румънският съд изпрати в затвора поне 13 политици, участвали в различни управления. Разследването на онлайн престъпленията вече ще е приоритет за държавата. За борбата срещу тях започва разработването на национална стратегия за противодействие на хибриден модел на водене на война, заяви министърът на отбраната Николай Ненчев. Все още не е ясно на какъв принцип ще действа стратегията, но обект на преследване ще бъдат всички киберпрестъпници, които не спазват закона. Само преди дни поредната жертва на хакерска атака станаха сайтовете на НАП и Министерство на образованието и науката. Заброени часове тогава на заглавните страници се появиха няколко провокативни колажи. Единият от тях бе събрал около една маса премиерът Бойко Борисов, новият министър на образованието Меглена Кунева, която танцува на стол, и още няколко политици заедно с президента на Турция, а на главите на героите бяха изрисувани фесове. Бойко Борецов остава в ареста. Апелативният съд в Бургас не уважи искането на 20-годишния младеж за по-леката мярка домашен арест. Припомняме, Бойко Борецов бе обвинен в опита за кражба от инкасо автомобил на 8 февруари в Средец. В съдебната зала Бойко Борецов поиска да му бъде наложена по-лека мярка домашен арест. Пред съдиите той отново заяви, че е бил подведен и не е знаел, че братовчет му има пистолет. Адвокатът му Петър Димитров изтъкна, че Борецов има чисто съдебно минало и няма опасност да се укрие. Освен това, според него няма и доказателства, че пистолетът марка Гризли е бил в ръцете на обвиняемия. Чистото съдебно минало, младежката му възраст, неосъждането му до момента, трудовата му ангажираност и така нататък.
В същото време от държавното обвинение пледираха съдът да не уважи жалбата. Според прокуратурата, атакуваният съдебен акт е законосъобразен. Мотивите на държавното обвинение е, че по делото има безспорни доказателства, че Борецов заедно с убитият са извършили подготовката за деянието, тъй като и двамата са били маскирани и с ръкавици. В крайна сметка, апелативният съд потвърди наложената мярка за неотклонение задържане под стража. Повдигнатото обвинение за тежко умишлено престъпление. На излизане от съдебната зала Бойко Борецов отказа коментар. Как ще... Решението е окончателно на апелативния съд, потвърдена е мярката. От тук нататък продължава работата по досъдебното производство. Бургас се включва в дарителска кампания за създаване на Национален център за жестови услуги за хора с увреден слух. В рамките на месец в регионална библиотека Пайо Яворов и още 13 читалища и културни института в града ще представи изложба плакати на известни личности, които говорят на жестов език. Кампанията, в която участва и Бургаската библиотека Пейо Яворов, е по инициатива на фондация Заслушай се, която има за основна цел да осигури равен достъп до образование, професионална реализация, социални и обществени услуги за хората с увреден слух. Когато изпратиха плакатите, за което съм им много благодарна, си дадахме сметка, че наистина много е трудно за едно дете с такива проблеми да тръгне на училище. Много е трудно за студенти да отидат в университета. Много е трудно на хората да се реализират с такива проблеми. Ако щете, дори много е трудно да гледат един български телевизионен филм, ако няма субтитри. Изграждането на център за жестови и текстови услуги ще подобри общуването и живота на хората с увреден слух. Силно се надявам, че можем да помогнем. Затова казвам, любимата и първата дума, която научихме, като нареждахме изложбата, това на Цветана Манева беше приятел, което е точно тази дума. Затова и с тези млади хора, които са тук от дружеството в Бургас, надявам се да можем да говорим на един език и да стигнем до тях. И се надявам да помогнем на повече хора по този момент. Всеки, който желая да подпомогне доброто начинание, може да изпрати дарителски SMS с текст на латиница DMS знак на номер 17777. В Бургас, във всички културни институции, които са се включили в кампанията, има поставени и дарителски кутии. Освен това, в сайта на фондацията Заслушай се, може да научите подробности по какъв начин може да подпомогнете изграждането на центъра. Безработни с регистрация в Бюрото по труда ще бъдат обучавани за болногледачи. Обучението е част от социалният проект «Шанс за работа 2015», разработен от КНСБ. Безработни от най-рисковата група на пазара на труда, лица над 50 години, ще преминат през обучение за болногледачи. През март месец ще започне обучението по ключова компетентност, работа в екип. След като приключи обучението по компетентност, ключова компетентност работа в екип, ще се издадат сертификати на всички обучаеми. По време на обучението курсистите ще получават по 8 лева на ден. Пътуващите от съседните населени места ще получават средства за транспортни разходи, които ще им бъдат изплащани срещу представен билет за автобусен превоз. Освен че ще преминат курс, безработните лица ще имат възможност още по време на обучението си да си намерят и работа. Ами вече по преценка на представители от МБАЛ Бургас, една част от тях остават на работа, стажуване тримесечно и съответно, ако има и съответния ресурс, оставят и на работа в МБАЛ Бургас. През последните години обучение по проекта са преминали 75 безработни лица от областта. Повечето от тях са успели да започнат работа като болногледачи, както у нас, така и в чужбина. Бургазлии се жалват от социалните дейности, става ясно от доклада на общественият посредник Таню Атанасов. През изминалата година брой на гражданите потърсили помощ и съдействие при омбудсмана се увеличил с няколко десетки. По обясними причини, налице е ръст на жалбите на гражданите в направление социални дейности от 48 на 66. Последствията на продължаващата икономическа криза се отразяват най-тежко на социално слабите граждани, възрастните и хората с увреждания и преобладаващата част от жалбите са свързани с осигуряване на лични асистенти. Според обществения посредник, твърденията, които се хвърлят в публичното пространство, че големият брой на хората с мними увреждания са причина за източване на социалните фондове, са непочтени.
установени и недоказани. Ако има констатирани нарушения, трябва да се налагат строги административни наказания на виновните, а не да се унижават хората, които действително се нуждаят от грижи, заявява Таню Атанасов. От друга страна, средностатистическият българин печели само толкова, колкото да си плаща храната и да има покрив над главата си. Над една трета от доходите ни отиват за храна, а около една пета са разходите за издръжката на жилището, показват данни на Националния статистически институт. Собственици на 50 склада за дърва затвориха и вече са подали заявление за прекратяване на дейността си. Повечето от тези бази са в Бургас, има няколко закрити обекта и в Несебър и Царево. Повечето от базите за дърва не могат да покрият новите изисквания, които влязоха в сила от 1 януари тази година. Някои от тях се закриват временно до настъпването на следващият отоплителен сезон, за да не се правят разходи по закупуване на камери и GPS-и. Топлото време докара щъркелите по-рано тази година. Птиците вече са забелязани в природозащитния център Пода. В същото време на север отлитат зимните гости на езерата, тундровите и пойните лебеди. Само за един ден са отлетели над 150 птици. Бургаските езера са едно от най-благоприятните места за нощуване на пеликани и щъркели между делтата на Дунав и Босфора. При последното преброяване в Атанасовско езеро са установени да мигрират близо 280 000 птици. Наблюденията показват, че пролетната миграция започнала и по Черноморския прелетен път Via Pontica и птичите ята започват да се връщат от юг. Пиковите периоди на прелета на щъркелите са към края на месец март и началото на април. Миналата година първите щъркели са дошли с един месец по-късно, около 14 март. Грипът бавно, но сигурно настъпва и към Бургас. Само за седмица в града има рязко увеличение на болните от остри респираторни заболявания. В момента официалните данни на регионалната здравна инспекция сочат 319 болни. Седмица по-рано техният брой е бил 219. Втора премиера на танцово студио Дюн. Интерактивният спектакъл «Технология на емоционалното джудо» ще бъде представен в залата на НХК на 22 февруари от 19 часа и 30 минути. 12 души разиграват на сцената търка на емоции и вещи за тези, които ги изберат. Това е танцов театър. Една от любимите форми на балетния хореограф Петя Стойкова, която често работи освен с балетисти и с актьори от надфис. Да, определено има препратка към по-глобални неща. Поне такава обратна връзка имам от хората, които са го гледали. Защото не само танца изчезва и други неща изчезват в отношенията на хората. И мисля, че представлението се разчита в няколко пласта, не само във връзка с танца, ами и с други човешки неща. В няколко различни епизода се разиграват на търка различни танцови послания, които по-скоро приличат на малки битки върху цветния тепих. Продадено за 25 лева. По-скоро това е препратка към съществуващия проблем, че в танца няма танц вече. Илюстрира по някакъв начин този проблем. Спектакълът прилича в голяма степен на как да кажа, среща, в която има много бой. Затова съм търсила така връзка с някакво бойно изкуство. Технология на емоционалното джудо е първият спектакъл, посветен на 30-годишния юбилей на танцовото студио Дюн. Но аз не съм толкова стара, просто танцувам от 12 годишна, подчерта очарователната Петя. Можете да изрисувате най-различни рисунки или да изпишете своето име във въздуха. И тази година някакси всичко, което ще правим и ще правя аз, е свързано с тази годишнина. И много се надявам да има повече хора, които да видят представлението, защото смея да твърдя, че е рядкост да се въобще да се показват такива представления в Бургас, защото те са в сферата на свободните изкуства, много трудно се организират, просто е изключение. През лятото тя ще събере стотиците, пристъпили с балетна стъпка прага на студио Дюн и разпилели се по света в една среща, в която всички ще танцуват. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.